Здравейте! Днес е 3 декември и продължаваме с изненадите на компания Agenis. Това е турбичката за 3 декември. Сега я отварям. Това е кутийката, в която сега ще ви покажа какво има. Това са едни меки капсулки с течност вътре, които са детски продукт на компания Agenis и те се наричат Immun Kiddies. Те съдържат супер омега 3 с витамини D и E. Омега 3 се съдържа в рибеното масло, което е основа на Immun Kiddies. То се извлича от най-добрите видове океански риби, от най-чистите места, а технологията на производство гарантира пълна усвояемост на продукта, на полезните съставки на продукта. Ето това е опаковката. Таблетките, капсулките са с вкус на малина. Те могат да се дъвчат или да се гълтат. Аз имам две деца, които са в училищна и предучилищна възраст. Момиче на 5 години и момче на 9. За тях този продукт е много подходящ и аз съм се убедила в следните ползи, които той има за тях. Укрепване на имунитета, по-добра устойчивост към инфекции, подобряване на когнитивните способности, на способността за учене, подобряване на концентрацията, на паметта, също така подобряване на зрението, правилно развитие на костната система, добро настроение и снемане на нервното напрежение и също така помагат и за намаляване на хиперактивността. Моите деца приемат Immun Kiddies от около 6 месеца и за този период те успяха да се изградят такъв имунитет, че сега наскоро за пръв път за този период се разболяха, при положение, че в градината и в училище около тях имаше много деца, които боледуваха. Изкараха някакъв вирус, но го изкараха много леко. За сравнение, всички предходни години децата ми се разболяваха максимум на всеки 2-3 седмици, като после поне по още толкова си стояха болни вкъщи. И сега много искам да ви прочета пожеланието за днешния ден. Всяка майка да се радва на здрави дечица. Вече по лекари никой няма да тича. Здрави, спокойни, щастливи и бодри деца, нека ни радват и да покоряват света. Бъдете здрави всички и до утре!